Здравейте, уважаеми зрители! Казвам се Мирослав Недев, по образование съм икономист, защитил съм магистърска степен в един от водещите университети в страната, а също така инвестирам в акции на капиталовите пазари. Знаете ли коя е най-добрата инвестиция, която може да направите във всяко едно направление на човешката дейност, за което се досетите? За никого няма да изненада, ако ви кажа, че това е инвестицията в образование. За тази цел ние може да използваме различни източници, като книги, учебници, видеоподкасти, телевизията и много други. Би било добре периодично да проверяваме достоверността на тези източници. А също така е добре те да ви носят някакви практически умения. Знам, ще кажете, как така ще натрупаме практически умения преди да сме започнали с инвестирането. Мнозина от вас вече са забелязали, че множество от книгите за инвестиции, които се предлагат на българския пазар, предоставят богата теоретична информация, която за жалост не е подкрепена с конкретни примери. Ако вие имате инвестиционен опит, лесно ще намерите начин да приложите тази информация. В противен случай би следвало да разчитате на своята креативност и въображение. Споменавам го само, защото и аз съм изпадал в подобни ситуации. Ето защо, когато започнах да пиша своята книга "Инвестирането в акции. Игра на хипотези", освен базовата теоретична информация, необходима за започване на инвестиционна дейност, съм включил и множество примери, описани стъпка по стъпка с текст и числови изрази, които да помогнат на читателя да придобие някакви практически умения. Забелязах, че множество интернет сайтове вече са публикували глава 2 от моята книга, в която аз подробно описвам своя опит в набирането на инвестиционни познания. Тъй, че ако ви е интересно, може да я прегледате. Това беше всичко за днес. Желая ви приятен ден!